След като преди седмица президентът на Република България Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на парламентарната група на коалицията ГЕРБ-СДС, вчера номинираният за министър-председател Николай Габровски върна изпълнен мандат с проекто кабинет. Очаква се утре той да бъде гласуван в пленарната зала на Народното събрание. Трябва да има правителство и аз се надявам, че ще има здрав разум и професор Габровски ще успее да състави правителство. Това е един изключително човек, виждал съм го един и два пъти и не може да се каже, че го познавам, но отзивите на всички, които го познават, за това, че той е изключителен експерт. Освен това, има явно и организационни умения, и административни умения, защото беше заместник директор на голяма болница. Така че човек с огромен авторитет, който се надявам да събере наистина добри експерти и да се бъде съставено правителство. Видяхте какво се случва, всички зрители видяха какво се случва в правителството, без правителство. Поставянето на предварителни и непреодолими бариери по пътя на преговорите и предявяването на необясними претенции от страна на някои партии е недопустимо и е далеч от истинската политика, категоричен бе Геннади Велков. Бях изумен, когато преди месец и нещо бяхме в Румъния и заместник-председател на техния сенат каза, че очаква с огромно нетърпение в България да се състави правителство. Ми казах, ние си имаме служебно правителство, не чакаме редовно правителство, защото не можело да се работи нормално. Каква е причината? Не разбрах, но явно за всички е много важно, включително и за нашите съседи, да има редовно правителство и се надявам да бъде съставено добро правителство от експерти. Този инат няма да направя нищо, но няма да позволи и на другите да направят. Ми се вижда абсурден. Това не е политиката. Ако предложеното правителство не събере необходимото мнозинство при гласуването, държавният глава ще връчи мандат на втората по големина парламентарно представена партия.